Красивото село Фотиново е сгушено в Родопите. То крие уникални места и обекти, които са интересни за всеки гост, природолюбител, турист и ценител на културно-историческото наследство. С успех тук има перспектива за развитие на много видове туризъм – екологичен, природен, кулинарен, туризъм на преживяванията и други. За тези възможности разказва кметът на селото Джамали Яшар. Мисля, че в Фотиново може да се видят и още доста неща. Забравихме да споменем за Фотинска скала, която е много добре, като се качиш на Фотинска скала, просто Родопа планина остава под краката ви. Да, страхотна гледка. Казвам, страхотна гледка, гледа с връх Снежанка и последния връх на Република България, да го кажа. Оттам нататък е гръцко. Да. На Фотинска скала тя е съвсем близо. Да, Фотинска скала е на 12 км от Фотиново с асфалтиран път. Направо ходи джип, лека кола, могат да се придвижат до нея, да се види. Добро място е за посещение. Както така и римските мостове, които са 5 на брой, вътре в селото има и римски мостове. Даже участъци от римски пътища, които са запазени в много добро състояние. Участъци от римски пътища. Да, значи, това са подходите и към римските мостове с кълдъръмения път, с всичкото му, което е запазено в автентичен вид. Значи, много за читалка. Това е Тракийско светилище от времето останало, което след покана на археолози в нашите места казаха, че е дело на човешка дейност. Правилно от траките, де факто. Просто се вижда тук от селото, е на 350 метра от селото. Добре, има ли много посетители? Да, посещава до самото място. Мислим екопътеката да продължи от самото Тракийско светилище на Параки със Свети Илия, за да може да се направи един добър отход през Родопа планина. Хладно, прохладно, като избяга човек от града, за да мога да се разкара из гората. Явно не случайно е направено там от човека точно този скален масив. Предполагам, че там е било едно силно енергийно място, за да направят светилището точно на това място. То, де-факто, чаталка е на 2 стана над селото. То се гледа от тук и от нашия кабинет се гледа. Че просто е сложено на такова място светилището да гледа селото, де-факто. Идеята наистина да идват хора, защото да опознават това място, да остават тук, защото Фотиново не е само място, което има културен туризъм. Тук има и кулинарен туризъм. Тук могат да видят какво ли не.